Здравейте, приятели! Искам да честитя бабин ден на всички мои съученички. Ама за какво да си продам гласа за 50 лева, бе, човек? А за 100? За 100 горе-долу, че стане. Ти месо ядеш ли? Не. А риба? Също не. А вегетарианец? Не. Пенсионер. Добре, така следващия въпрос. Кое предпочитате, секс или алкохол? Докторе, все едно ме питате кого обичам повече, мама или тате. Баща ми, къде ми отидоха клефарите? Абе, не дей да говориш като селянин, бе, Иване, бе, синко. Не се казва клефаре, казва се клефари. Клефари? А така. Ало, Сашко, кажи! Ало. Абе, знам за какво се криеш от брат ми и не му дигаш телефона. Била си от тех и си се изсрала и си забравила да си пуснеш водата и си тръгнала. Азе му дигни накрая, че човека се пропива, бе. Не спи. Само пие. Взей му дигни, като ти звъни. Дрисла. В Швеция има традиция шофьорите да премигват на насрещните коли, когато на пътя има животни. Сега като се замисля, то май в България има такава традиция. Абе, Войчо, твой е клитор! Да ме беше питал с нощи, бе, Войчовото. Отговора ми беше на език. Добре, господине, само трябва да ми кажете как беше вашата фамилия. Па моята фамилия е нещо, което всеки ден си слагате в устата, бе, госпожице. Куртев? Не, бе, Хлебаров. Хлебаров. Дей. Войчо, какво е кул? Кул, моето момче, е от английски. Означава нещо яко, хубаво, прекрасно, готино, яко и така. Добре, Войчо, мерси много. Да, моля, кажете, какво ще обичате? Ало, здравейте! Обаждам се, защото искам да си направим годишен абонамент. Фитнесо е на горния етаж! Ние сме баничарница! Знам. Скъпа, трябва да ти кажем нещо. Скъпа, аз... Не, няма аз, няма ти! Има само ние! Добре. Скъпа, ние опънахме сестрата ти с нощи, като се напихме. Айде, скъпи, готова съм да тръгваме. Десислава, ти признавам нещо, бейби. Какво, бе? Аз като правим секс с тебе и всеки път си мислим за Марчето, тая комшийката от 6-ти етаж. Простак! Аз с когото и да правя секс, се за тебе си мисля. Здравей, скъпи, готова съм. Здрасти, бейби. Десислава, скъпа, вържи си косата. На опашка или на кок? Кът за свирка. Да, моля, какво ще обичате? Здравейте, госпожице. Главо ли е? За доставките. Да, кажете. Така. Искам да поръчам 8 шишета уиски, 7 шоколада, една каса бира и 56 презерватива, ако може. Мога ли да питам нещо? Да, разбира се, попитайте какво става. Ще ме вземете ли и мен? Дей. Кажи, Сашко. Ало, здрасти, Десиславо. Здрасти. Сладоранке. На 14 февруари искам да поканя най-хубавото, най-красивото, най-сексито, най-доброто, най-готиното момиче
и да излеземе заедно някъде. Познай кое е то. Аз? Наистина ли? Много мило. Не. Сестра ти, нали се раздали с този тъпунгер Митко? Дали ще се надъха? Не, няма да се надъха. Надъха и майка си. Скъпа, познаваме ли се? Не се познаваме, но може да се запознаеме. Какво ще правиме така? Гледам, че и на братовчет ми си поснава покана за приятелство. Може да направим една тройка, ако искаш, беби. Каква тройка, бе? От нас саламите, от теб хляба. Къв хляб, бе? Ревнуваш ли? Не. Ревнуваш ли? Не, бе. Ревнуваш ли? Казах ти не. Добре, дай тогава една целувка. Да те целува она, къде те е харесала за главната снимка у Инстаграма. Да, кажете. Обаждам се за обявата за дивана. Наличен ли е? Да, наличен е още диван. Това диван може ли да побере 5 човека без проблеми? Я не мисля, че съм виждал 5 без проблеми, бе, баце. Телевизията е нещо велико, бе, приятели. Кара всички да пикат по време на рекламите. Какъв то непознат номер, бе? Да, моля. Да знаеш, че си пълен нещастник и такъв ще си останеш. Извинете, господице, ама мисля, че сте объркали номера. Митко? Не, Александър. Все тая! Сигурно и ти си нещастник. Скипи, ти обичаш ли ме? Да. Ще откажеш ли цигарите заради мен? Да, бе. А пиенето? Да. А заплатата ще ми я даваш ли? Разбира се, да. И няма да ходиш по чужди жени? Няма, бе, няма, спокойно. А живота си би ли дал заради мен? Много ясно, то за какво ми е такъв живот. Де, кумшик. Се, девке, какво става, бе, кумшике? Какво си се сетила за мене, беби? Кумшо, каня те да пиеме текила в нас. Ма да знаеш, че сол нямам. Ще ближиш, каквото има. Дей! Скъпа, кажи. Мило, какво ще правим на Свети Валентин? Мислех да е изненада, бе, беби. Харесва ли ти Мадрид? Да! Така. Париж? О, Боже, да! Повече! Така. Значи е решено. Ще гледаме матча Реал ПСЖ. От 10:30. Иване, бе, синко, нали съм ти казал да не ми звъниш сутрин, че бързам за болницата за работа, бе, татко, какъв е проблема? Искам захарен памук. Защо, бе, синко, нали знаеш, че захарта е вредна, бе, човек? По-мръзна ми да ям обикновен памук. Сике, беби, много сладка. Правиш ли секс за пари, да питам нещо сериозно? Не, що? Супер, защото аз немам. Какъв е проблема? Кажете бързо, госпожице, че карам към болницата, закъсневам за операция. Докторе, боли ме дупето. Къде точно? Точно на входа. Значи, докато използвате това място за вход, а не за изход, ще продължава да ви боли, госпожице. Тате, гледай каква рисунка нарисувах. Дай да видим татковото. Дей, Иване, какви с тия чудовища, къде си нарисувал, бе, татко? Това са кумшиите, бе, тате. И що с такива? Нали ти каза, че на нея краката й растат от сливиците, а па на него ръцете му са огазо. Когато някой е убит, полицията първо разпитва съпругата или съпруга. Това е всичко, което трябва да знаете за брака. Добър ден, 112. Кажете, какъв е проблема? Котка влезе в къщата.
Абе, спокойно, бе, госпожице, без паника, че оправиме всичко сега. Каква госпожица, бе? Аз съм папагал! Дей. Кажи, Сашко! Ало, Гергано! Сладоранке. Абе, вчера като излизахте, видях, бе. Обаче не можах да те настигна. То и аз те видях и за това не можа да ме настигнеш. Дей. Ама не бойте се, бе, госпожо, аз съм най-добрият психолог, който познавате. Разкажете ми сега за проблема. Па всичко започна, когато се родих. Ама трябва да спреш да пиеш, бе, дедо Евлоги. Що, бе? Как що, бе, защото в момента те преглеждам и това ми пречи, бе, човек. Ако си купувате селари, да знаете, че хората го слагат в туршията и в супата и му викат кервис или целина. Чията си е щир, с който на село лекуват хемороиди. Мюсли, то е зоб, с този деликатес селяните си хранят конете, овците и козите.